Здравейте на всички хора, аз съм Симеон и днес ще ви науча как да редите Cube Twist. И ще ви кажа, че според мен е най-добре да си поиграете с пъзела, защото той не се върти като обикновеното купче на Рубик 3 по 3, нагоре, надолу и настрани, ами по диагонал. И трябва да му схванете логиката. Сега ще го разбъркаме. И ето го като е разбъркан. Както при повечето купчета, първата стъпка е да се нареди първата страна и първия ред. Тъй като нямаме първи ред, сега ще наредиме бялото, но тук като имаме бяло и тук имаме червено, тук ни трябва още едно бяло, но тук да има и червено. Така че търсиме да има парче и парче, което да има и бяло и червено. Аз виждам, че моето е ето тук. И какво мисля да направя? Мисля да го сваля ето така, да обърна купчето и да го кача. И да, както ви казах, тъй като нямаме първи ред, ето тези парченца се считат като първи ред. И сега трябва да се нагласа и другите. Тук виждам, че парчето ми е на най-долния ред и не мога да го кача просто с едно такова движение, защото то ще е на мястото, ама е обърнато. Затова ще го завърта още един път. Ето това ще го вдигна, ще го кача и ето това ще го върна, за да не го разбъркаме. И какво стана с другото? Остана само да го качим един път и е готово. Както при някои купчета, не всички се започва с... като сте направили бялото, понякога се прави жълтото, не на всички пъзели, но сега ще ви покажа как да наредите и жълтото. Тук виждате, че имате две едни същи, но виждате, че тук не е жълтия център. Единственото, което трябва да направите е ето тези двете жълти, ги виждате и трябва да ги хванете от дясно и започвате едни движения. Аз ще ви ги кажа на български. Дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре и ляво нагоре. И вижте, нагласихме ъглите. Само дето големия център не си е на мястото, но сега и него ще го оправиме, като направиме същите движения. Трябва да свалиме ето тези трите жълти надолу. После ето това жълто трябва да дойде на място на това, да го качиме. Ето тези двете да ги качим нагоре и другото да го качим нагоре и ето как би трябвало да ви изглежда. Сега трябва да го обърнете на 180 градуса, което е наобратно и правите същите движения. Дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре и е готово. И сега ще разгледаме един друг случай, който е с ето такива диагонали. Виждате, че не можете да качите другите две парчета, защото нямате такава двойка, каквато имаше и на първия случай. И сега ще направим едни по-различни движения. Оглеждате и търсите едно ъгълче, което седи горе в дясно. Моето е тук и повтаряте ето тези движения. Дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. Въртите на така да не въртите на 180 градуса, просто виждате, че ето тук сте направили и правите като първия случай. Правите дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре и ето да, пак трябва да го правиме, като правиме същите движения. Сваляме ето тези трите надолу. После ето това трябва да дойде на това място. Тези двете ги качваме. И това е едното жълто и него го качваме, въртим на 180 градуса и пак правим същото. Сваляме ето това дясно надолу, след това сваляме лявото надолу, след това качваме дясното нагоре и лявото нагоре. И сега ми се получи ето този случай, в което купчето е
почти наредено, но има само ето тези две обърнати части. И сега ще ви покажа една формула, но като правите формулата е задължително бялото да го държите от дясно и жълтото от ляво. И едното наредено трябва да ви е отгоре, а другото отзад и започвате ето тази формула. Дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре, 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 дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. И ето, че го наредихме, но не бързайте да изключите видеото, защото има още няколко случаи. Сега ще ви покажа един друг случай, който е да ви е наредено жълтото и бялото. Ето този център да ви е обърнат, а тези два центъра да са ви изпъкнали. Това, което трябва да направите е да държите единият отгоре и другият отзад. Ето така и повтаряте отново тези движения. От това ръбче започвате дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. Въртите на 180 градуса и правите отново дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. И както виждате, получихме случая, който ви показах преди малко. Имате две наредени и така де цялото купче ви е наредено, но тези двете са ви обърнати и правите формата, която ви я показах преди малко. Хващате едното отпред, другото отдолу, които са така обърнатите центрове и правите ето тази формула. Дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре, дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре, дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре, дясно надолу, дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре, дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре, дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре и го наредихме. Сега ще ви покажа и един друг случай, който е като миналия, само че тук имаме 4 изпъкнали части. Държите по свой избор и правите същата форма, но два пъти. Аз ще хвана ето така, червено и синьо да ми е отгоре и синьо и оранжево да ми е отзад и правя тази формула. Дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. Обръщам на 180 градуса. Дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. И получаваме като предишния случай с две изпъкнали части. Тук не си държите както искате. Ами едното трябва да е отгоре, а другото отзад и пак формулата. Дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. Обръщате на 180 градуса, дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. И сега ни се оправи от първия път. И сега ще ви покажа един от последните случаи, в който цялото купче ви е наредено, но имате само един обърнат център, който се оправи с много движения. Този център трябва да го държите наобратно. Тук виждате, че е оранжево и червеното е срещу оранжево. Тук е синьото и зеленото е срещу синьото. Но така, не е нужно да се ориентирате по цветовете. Просто виждате, че това гълче е тук и виждате ето го другия край. Значи трябва да държите тук и правите ето тази формула. Дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре,
завъртате на 180 градуса и правите формулата дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре, дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. Обръщате отново на 180 градуса и правите отново дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре и пак ви се нареди. И ето го предпоследния случай, който е с 3 ето такива обърнати. Поне аз ще ви покажа начина, по който аз знам. Държите бялото от дясно задължително, когато винаги правите формулите, и жълтото от ляво. И държите ето така купчето и правите формулата, която ви показах да обърнете ето тези двете, но тук ще обърнем две и ще направим формулата, която направихме преди малко, да обърнем едното, но сега ще обърнем двете. Държите бялото от дясно и жълтото от ляво и започвате формулата дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре, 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 дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. И както виждате, обърнахме ето тези двете и остана да обърнем само ето това, което е случая, който ви показах преди малко. Трябва да го хванете наобратно и пак същата формула, ама не точно същата. Трябва бялото да е отгоре и жълтото отдолу и започвате дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. Завъртате на 180 градуса и повтаряте дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре, дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. Обръщате на 180 градуса и правите дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре и сте готови. И сега ще ви покажа и последния случай, който цялото купче ви е наредено, но всичките ето такива центрове са ви разбъркани. И това, което трябва да правите, е да държите едното отпред и другото отгоре и правите тази формула. Дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре, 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 дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. И както виждате, ето тези двете ги обърнахме. И сега трябва по същия начин да държиме и другите. И да, задължително бялото трябва да ви е от дясно и жълтото от ляво и започвате отново формулата. Дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре, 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 дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво надолу, нагоре, дясно надолу, ляво надолу, дясно нагоре, ляво нагоре. И както виждате, го наредихме. И това беше всичко от днешния клип. Надявам се да ви е помогнало. Аз бях Симеон и ще се видим следващия път.